В това видео ще научим 10 любопитни факта за живота на светите братя Кирил и Методий. Светите братя Кирил и Методий, наричани още Солунските братя, са дипломати, мисионери и създатели на глаголицата. Животът им преминава в развитие и разпространяване на християнството чрез проповеди във Великоморавия и Панония. 11 май се чества като църковен празник на света Кирил и Методий, а на 24 май празнуваме Деня на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Ето 10 любопитни факта за делата на двамата братя. Факт номер 1. Израснали са в семейството на византийския военачалник Леон и съпругата му Мария. Методий се появява на бял свят през 815 година и е първородният им син, а Константин е най-малкият от 7 братя и се ражда през 827 година. Тии са част от аристокрацията на Византия, но и двамата говорят славянски език. Факт номер 2. Методий става архонт, управител на област населена със славяни. Малкият брат се вглежда в светите писания и на 15 години отива да учи в Магнаурската школа на императорския дворец, където по-късно става преподавател и печели прозвището философ. Факт номер 3. Войнат Методий пръв се оттегля в манастир. Според някои източници това е защото жена му и децата умират твърде рано. Кирил влиза в средновековната дипломация едва 24 годишен, когато отива на първа мисия при арабски халиф, но после се присъединява към своя брат в монашеската обител. Факт номер 4. Създаване на глаголицата. Около 855 година двамата братя започват своята работа по изготвянето на славянската писменост и създават първите преводи от гръцки на славянски език. Кирилицата е създадена на основата на глаголицата и се използва и до днес в много славянски езици. Факт номер 5. Откриването на мощите на света Климент. През 860 година Кирил и Методий са изпратени от император Михаил III при Хазарския хаган, за да предотвратят разпространението на юдаизма. Тази мисия е свързана с едно изключително събитие – откриването на мощите на света Климент. Факт номер 6. Еморавската мисия при княз Ростислав. Княз Ростислав иска църквата да стане славянска, като създаде богослужение основано на славянска писменост. Той предлага на Кирил и Методий да се заемат с тази задача. Двамата братя приемат мисията и с ентусиазъм започват да изграждат славянската църква и училище. Факт номер 7. Словото на Кирил срещу триезичната догма. Братята Кирил и Методий получават обвинения от немското духовенство, че не изпълняват църковните закони. Двамата братя мисионери правят блестяща защита. Тя се състои във Венеция, където Кирил произнася слово срещу триезичната догма. Не пада ли от Бога дъжд еднакво за всички? Също и слънцето не грее ли на всички? Не дишаме ли всички еднакво въздух? Как вие не се срамувате, като определяте само 3 езика, а искате всички други племена и народи да бъдат слепи и глухи, из житие и деяния на блажения наш учител Константин Философ. Факт номер 8. Папа Адриан кани Кирил и Методий в Рим. Папата настоява да говори с Кирил и Методий за тяхната работа. Откритите от Кирил мощи на света Климент в град Херсон се превръщат в силен кос на двамата братя. Те взимат мощите в Рим с надежда да получат благословие и признание за своята азбука и новите книги. Приемът на двамата братя в Рим е тържествен и изпълнен с почести. Факт номер 9. Солунските братя са канонизирани за светци. Заради превода на Библията на старобългарски език и разпространяването на християнската религия сред славяноезичните народи двамата братя са канонизирани за светци. Факт номер 10. През 1980 година папа Йоан Павел II обявява братята за съпокровители на Европа. Кирил и Методий са почитани от православната църква като едни от светите седмочисленици заедно с учениците им Наум, Климент, Ангеларий, Сава и Гораст. Ако ви харесва историята, натиснете палец нагоре и се абонирайте за каналът на Бай Пишман.